се води един от най-хубавите квартали и най-тихите. Лас Вегас. Как се казваш? Къде живееш? Кажи ми за тебе. Разкажи. Казвам се Поли Велкова Костова и живея в квартал Факултета от 15 години. Здравей! Здрасти. Как се казваш? Трайко. Какво правиш? Занимавам се тук с монтьорски услуги. Бачкаме. Има ли работа? Има. Не може да се оплачеме. Има. Какво има пред тебе? Лаптоп. То е задължително в къщата да си имаме всички тези лаптопи, компютри. Я като отидеш на компютрите да направиш малко така бартне. Да се видиш така уеб страницата. Администратора постави малко контрастра. Имаме интернет само когато вали дъжд, когато има гръмотевици нямаме. Аз точно работя поддръжка на интернета. Ходим при аварии, при клиенти. Айде, Барт, ми идвай, че ми спря интернета. А трябва ли ви интернет? Разбира се, ние... За какво да? Трябва ли? Ти можеш ли да работиш интернет? Не. Аз мога да работим чистачка. Интернет има ли? Има задължително. Интернетът е задължителен. Ама бърз ли е, хубав ли? Бърз, много хубав интернета. Няма да засича, няма нищо. Много съм доволен от интернет, съм много доволен. Според изследване, проведено от Akamai Technologies в началото на 2013 година, средната скорост на интернета в България е по-висока от тази в Съединените американски щати. Проектът, който снабдява столичния квартал Факултето с интернет, осигурява на жителите му най-бързия интернет в София. Така разбрахме, че Съединените щати може и да са страната на неограничените възможности, но пък Факултето е страната на неограничения интернет. Много хубав интернет. Хубав, аз не знам колко е, каква е скоростта, но факта, че за всичко ми върви като не ми забива, най-важното. И ми е добре. Да не забива е най-важното. Нямам проблем. Не ми спира. Това, което няма никакъв проблем. Кажи сега, Барт, мисли ли ти процесора? Добре, как разбираш, че интернетът е добър? Защото, примерно, като влеза в едно и отворя друго, го отваря много по-бързо от, примерно, да кажем 3-4 неща, като ги отвориш и ти ги отваря едно след друго, няма проблем. А какво значи лош интернет? Бавно забива, зацикля. Айде, Барт, ми задръж трафика. Безжичният по-добър ли от кабелния? Е задължително, все пак в къщи, телефони, всичко това се ползва. Не можеш само с кабела цялата къща да се разкарваш. Нали знаеш за този стереотип, дето циганите, нали не е обидно така да ви викам? Не, аз съм ромка по принцип. Че циганите крадат жици. Това е такъв стереотип, дето като лав се носи. Така като е безжичен, тук може ли някой, примерно, да открадне от твоя безжичен? Няма как да стане тук. Аз не вярвам да открадна толкова. Не вярвам. Но той е безжичен, не тук е вратката. Да видиш кабела, Бартне. Кабелът ми големият на кабел да ме видиш. Без интернет можеш ли? Не, малко ми е кофти без интернет, защото съм свикнал и не ми е удобно без интернет. А на телефона имаш ли? По принцип да. Значи си мобилен от всекъде? Мобилен и телефон си купих даже, който да има интернет, да поддържа всички системи. И съм доволен много. Какво има на този телефон? Какво си палил? По принцип фейсбуци, мейсбуци, Google-а. Какво търсиш Google? В Google си търся по принцип за частите. В Евро 07 влизам, питам за части, какви отстъпки имам, Auto Plus, Help-а и така. Значи искаш да си професионалист. Трябва, затова интернет е за това. Ти можеш ли да работиш интернет? Не. Аз мога да работим чистачка. Цял живот съм работила. 28 години чистачка по училища. А мисля, че променя живота на хората, като им прекарваш интернет? Да, мисля, че го променя и ги прави по-щастливи. Като си тръгнеш от къща, в която тук ще си прекарал интернет, какво оставаш?
Оставаме след нас добри помисли и качествен интернет. Като в реклама ми говориш. Друго си администратора като барне мишката. Кое е най-странното място, на което си прекарвал интернет? Ми да, има къщи, които имат интернет, няма вода, за съжаление. Значи живот в факултето без интернет няма. Не толкова, защото няма ли интернет е кофти. Докато с интернета се ограмотяват и децата. Друго е сега малкия ми син е на 7 годинки и си чати, и си тако, няма проблеми. А вие ползвате ли интернет? И ползва, той денонощно седи пред интернет. Знаеш какво е Google? Какво е Google? Там, където си пишеш игри, там ти излиза търсачка. И какво правиш в интернет? Влизам във Фейсбука, чатиме си с приятели, каквото ме интересува, търса, допитвам се от приятели, имам връзка по всяко едно време. Във Фейса, задължително приятели. Колко приятели имаш там? 500. Имам. Имам почта, имам скайп, имам фейсбук. Имаш ли приятели в Фейсбук? Имам приятели, да. Мачки сваляш ли в Фейсбук? Аз съм на възраст и така не се казва това нещо. Интернет и секс култура принципно ме боли. Честно ви разправям майна. Welcome, съм онлайна. Голи мацки гледаш в интернет? Не ме съблазняват. Това и по принцип, като не ме слуша и спирам интернета, да не гледат тя, защото някой път не ми дава възможност аз да седна да погледна нещо. Ма сега не може път да не си отворил един такъв сайт да погледаш малко. По принцип не, защото това не ме интересува. Интересуват ме съвсем други неща. Колко години си да не те интересува? То сега ако не те интересува? Това не ми е проблем. Те сигурно децата гледат и сега ще правиш много. Няма го малкия, той ги знае всичките. Няма нещо да не знае. Какво правите вие в интернет? Играме игри. Само това? Да не гледате глупости? Не. Не. Аз съм малък за тези неща. Не гледаме глупости. Гледаме си детскове игри, си гледаме филмове. Ако детсковете какво излиза? И ти сега може да ми се закълнеш, че в порно сайт не си влизал. Не. Заклей се. Заклевам се, никога не съм влизал в порно сайт. Защото не ме интересува това. Не ме интересува. Добре. Това изобщо не ме интересува. Интернет и секс култура, дивидюс по арматура, аматьорско порно леко, немаш крава, доиш млеко. Доволен съм, да. Че има интернет, кабелна. Какво гледаш на кабелната? По принцип National гледам, Discovery, Hobby TV го гледам. Верно? Да. Какво гледа по Discovery последно? Последно сега гледах вътре това за магистралите, как се правят пътищата и така. Това ми интересува, има там едно предание за коли, как купуват стари коли, си ги прави човек и си ги продава. А последно какво видя в интернет? Филми, нещо, мачове, алба? По принцип филми, мачове, не повечето по-интересните работи. Примерно за кола, примерно тръгна да си купа, за почивки, нещо да си търса. Къде ходи на почивка последно? Банско. Хареса ли? Много. Ама кое ти хареса? По принцип от интернета влезах в интернета, имаше там разни промоции там и видяхме, ми хареса много и звъннахме и се договорихме там с хората и чрез интернет. Значи ти ако се събудиш сутринта и няма интернет, какво става? Кофти ми е, защото цял ден съм пред компютъра. Ти можеш да работиш с интернет? Не. Аз мога да работим чистачка. Добре, ако трябва да избираш добър интернет или добра жена, какво ще избереш? Добър интернет, по принцип. В принцип добър интернет. Защото интернета като е добър и жената ще е добра. Без добър интернет няма как да има и добра жена.